Здравейте, Георгий Георгиев. Много ми приятно посрещи тебе в град Пазарджик, твоя родина тук. И днес говорим за Олимпийски игри в Токио. И първият въпрос. Харесва ли за тебе тази игри? Какво общата твоето видение за Олимпиадата? Целите Олимпийски игри или точно специално джудото? И цели Олимпийски игри, може и джудото. Еми, бяха ни малко по-особени игри, тъй като нямаше никъде публика, нямаше еуфорията от Олимпийски игри, нямаше от този ентусиазъм, фенове и така нататък. Иначе, като цяло, мисля, че имаше и тук доста рекорди, имаше добро представяне. Джудото, представителите от Азия и от Япония бяха в една изключително добра форма и мисля, че състезанието беше много интересно. На тази Олимпиада българският отбор представя с трите спортисти. Това е Евелина Илиева, Ивайло Иванов и Янислав Герчев. Твоето впечатление от тях? Еми, аз се надявах поне един от тях тримата да стигне до борбата за медалите. Може би не можаха да се възползват от жребия, който имаха. Може би нещо в подготовката ме попречило или климатизацията. Направиха добри срещи, всички победиха и тримата победиха в първия кръг. Но след това Янислав, например, на 60 кг, в продължението в златната оценка не можа да се пребори с представителя на Тайланд и загуби. При Евелина Илиева жребия не беше така доста добър. Може би тя има две или три състезателки, максимум четири, които могат да я победят в тая категория. Тя попадна на една от тях в осмина финала и може би това е спря по пътя към медалите. Иначе подготовката им беше на едно добро ниво. Ивайло Иванов като че ли не подреди добре срещата си за отиване на четвърт финал, но осмина финал с представителя на Узбекистан. И в продължението изпусна няколко пъти шанса да спечели оценка, няколко пъти пропусна шанса да спечели наказание, нали, за узбекистанеца и така да вземе чистата победа. И може би това му изигра лоша шега, но като цяло бяха добре подготвени. Добре се, така, добри борби показаха, може би мал шанса и някои такива дребни детайли не достигнаха, за да стигнат до борбата за медалите. Аз знам, що това е ти в България, той е последният олимпийски медалист от джудото. Да. Кой взимал олимпиада, медал от олимпиадата в Атина. Защо толкова много време българският отбор за джудо не могат да взимат медал? Как ти мислиш по тази въпрос и защо България има голяма история? Има много спортисти, кои хубави и показва резултати на световно ниво, но пак повече от 18 години нещо, да? От 2018 години няма медали на джудо. И не знам, може би трябва да тренират малко повече, може би трябва подготовката да протича по различен начин, може би имат нужда от някои такива по-свежи идеи. Не знам, на тази олимпиада може би тримата имаха много добър шанс за медал, просто не можаха да се възползват от ситуацията, в която бяха попаднали и на това важно състезание да спечелят медали. Лошото е, че олимпиадата е през 4 години, сега следващата не знам кога ще е заради COVID-кризата. Надявам се да си бъде през 2024 година и вече някой от България да бъде добре подготвен, за да може да спечели медал на Олимпийските игри. Преди започната Олимпиада, ти мислил за някакви спортисти, кои може да покажа някакви да влизат за борба за медал от другите държави и твоята прогноз, например, да става или не става? Еми, повечето категории, които ги следя, всъщност аз следя повечето мъжки категории и няколко от женските. Повечето, точно тези състезатели, които бяха като прогноза, които мисля, че спечелят златните медали, те успяха да спечелят
първите места. Но някой пример ти може да нещо да... Ами, например, на 66 кг. Твоя категория, така. Да, 66 кг. Познах шампиона, 73 финалистите, и Оно и Шевдатошвили. 81 също предполагах, че ще бъде японецът шампион. Той успя да стане първи. И до 70 кг японката ли беше първа? Представителката на Франция. В тази олимпиада домакини японците показва изключително феноменален резултат. 9 златни медали. Според теб, какво става с Япония? Защото това е истината феноменален резултат. Ами, може би те след от олимпиадата в Атина, може би олимпиадата в Лондон беше малко по-слаба, като успяха да спечелят само един златен медал до 57 кг на жените. На всички останали олимпиади показват много силни резултати, но тая като че ли вече беше на тази олимпиада, успяха да спечелят най-много медали. Мисля, че просто самата ситуация с COVID-кризата в целия свят, и когато японците са тренирали само при тях си, не са имали повече, не е имало толкова голямо движение, нали, състезателите от другите континенти не са могли да напаснат своя стил към японския. И това може би е изиграло роля в спечелването на толкова медали за Япония. 73 кг Сохей Оно, той станах втори пит олимпийските медалисти. Още другите спортисти от другите държави и пак нещо влизали в медали, да взимали втори пит медалите. И как ти мислиш, това е трудно ли според теб така всяка олимпиада да показват хубави резултати? Еми, аз мисля, че това е изключително трудно. Един олимпийски цикъл е 4 години. Много трудно за 4 години пак да бъдеш в същата форма и същото. Нали, така, и да имаш и късмет, да си подготвен, да си здрав, да нямаш контузии и да постигнеш добър резултат на олимпиадата. Това е нещо изключително трудно и феноменално, особено в спорта джудо, който знаеш, че е изключително тежък. Така че само адмирации за такива хора. Това е огромен успех. И сега още, може би, един-два въпроса за първи път за олимпиада, да почва за отборната. Отбори и Францията спечели златен медал. Твоето впечатление за борба за отбори и за финалната среща Япония и Франция? Еми, аз като цяло не можах да наблюдавам отблизо много отборното първенство. Наблюдавах срещите само. Може би Франция бяха построили по-добре отборите си. Имаха по-силен женски състав, което им позволи да стигнат по-лесно до шампионската титла. Говоря за финала. Нали, те бяха двата отбора, които имаха най-много медали. Франция и Япония. И един от тях, двата отбора, трябваше да стане шампион. Така че мисля, че французите заслужено и при жребия, който изтеглиха за срещите, заслужено спечелиха златния медал. Ну, и последен въпрос. Твоите пожелавания за бъдеще българска джудо? Еми, пожелавам така добре да се развива българското джудо и за в бъдеще, да има малко по-широки състави на националните отбори, както на юноши, така на младежи, на мъже и жени. И за да се готвят по-усърдно за следващата олимпиада, за да може вече джудото да се върне в България, там където му е мястото. Ние сме спорта, който има едни от най-новото състезатели в България, така че заслужаваме да имаме и медали от олимпийски игри. Въпреки, че е изключително тежко, не мисля, че е невъзможно. Много благодаря, Георги, и аз присъединявам се в тази посока. Добре. До виждания.